нощ ще ме води, знам, Бог е с мен, Бог е с мен винаги. Ако ходим долината, на смъртта и на скръпта, не се бой, той ще те води, ще те пази от врага. Обещал е, не ще забравиш, ще изпълни словото си. Днес Бог е с мен винаги, Божи песен в сърцето ми. Бог е с мен винаги и през тъмна нощ ще ме води, знам. Бог е с мен, Бог е с мен винаги. Долината, на смъртта и на скръпта, не се бой, той ще те води, ще те пази от врага. Обещал е, не ще забрави, ще изпълни словото си. Днес Бог е с мен винаги, Божи песен в сърцето ми. Бог е с мен винаги и през тъмна нощ ще ме води, знам. Бог е с мен, Бог е с мен, Бог е с мен, Бог е с мен винаги. Бог е с мен винаги и Той ни води в победоносно шествие в Христа Исуса. Във всяко едно отношение. Ние му благодарим в името на Исус. Благодарим ти, Господи. Молим те сега за присъствие, за сила, молим те за слово. Давай ни откровение, давай ни мъдрост, води ни в твоите пътища. Учи ни да познаваме тебе, учи ни да познаваме твоите пътища и да ходим в твоите пътища в името на Исуса. Амин. И умря, и възкръсна от смъртта, показа на всички път към вечността. Алелуя за твоите дела, мой Господ. И умрям, и възкръсна от смъртта, показа на всички път към вечността. Алелуя за твоите дела, алелуя за твоите дела. Благодарим ти, Господи, отдаваме ти слава и хвала. Междувременно искам да ви уведомя,
Затова, че другия четвъртък, какво се пада другия четвъртък? Се пада 25 декември. Ще направим сценка тук по интернет. Ще направим сценка, която не е само за децата, не е само и за младежите, за тинейджерите, но ще бъде сценка за всички. Така че заповядайте на една рождествена сценка по интернет. За деца от 1 до 101 години. От колко? От 1 до 101. Значи ако сте между 1 и 101 години, заповядайте. Добре. И всичко в мен за тебе. В ръцете си държиш света край мен, и аз съм твой завинаги. Исус, аз вярвам сам. На теб, за теб живея, за тебе пея вас. Исус, аз вярвам сам в теб. Исус, принадлежа. На теб, за теб живея, където водиш мен, в радост и плач с мен си бил. Живея днес в твоите пътища и обещания за винаги. Исус, аз вярвам всичко.
Добре. Знаете, че ние сме все още в процес на пост. Всъщност, до Рождество Христово, значи още една седмица продължава поста. Това е последна седмица, която предстои до другия четвъртък. Така че нека да го довършим до край този пост. Аз вярвам, че Господ дава пробиви и победи, въпреки атаките, през които минаваме. Атаки срещу нас като личности, срещу семействата ни, срещу служенията и така нататък. Но аз вярвам, че това, което става по време на поста, наистина е разрушаване веригите на мрака. Така че след поста ние можем да очакваме пробиви. Дори по време на пост да имате атаки, след поста ще видите пробив. Така че благодаря на Бога за всеки един, който е постил. И поста продължава, верижен пост, до Рождество Христово. Така че благодаря на Бога за това. Поста и молитвата имат огромна сила. Поста и молитвата имат огромна сила. Огромна сила не само в нашия личен живот, семействата ни, служенията ни, работата ни, но също и върху нашата родина. Значи вижте, Йоан 10:10 ясно заявява, че крадецът, дявола, идва за да открадне, значи с цел да краде, да разрушава и да убива. Кражба, разрушение и смърт. Това е целта, с която дявола идва. Вие виждате ситуацията, която е в България. Врагът търси всякакъв начин да краде, да ограбва народа. Затова ние трябва да застанем срещу крадеца, който е дух, който витае в България, за да убира, за да краде. И духът на разрушение, вместо разрушение, трябва възстановяване и изграждане. Божият дух е дух на възстановяване и дух на изграждане, а не на разрушение. Още повече, врагът идва да убива, да носи смърт. А Святия Дух е дух, който носи живот. Той е живототворящ дух. С средствата на молитвата и поста, с оръжието на Божието Слово, ние имаме възможност, имаме сила като Гедеонова армия да победиме медианците. Медианците, които са поробили България, можем да ги победиме чрез оръжията на светлината. Затова ви окуражавам, не дейте да се съмнявате в силата на оръжията на светлината, въпреки че така тъмнина е не само в България, но оръжията на светлината са по-силни. Така, нека продължим нататък с песен. Татко мой, ръцете ми жадува, Тебе да прегърна моето сърце, гори с надежда, Твоя лик да зърна. Ти ме приближи до Теб си, стина да се покланям в Твоето присъствие, да Бог да с Теб завинаги. Татко мой, ръцете ми жадува. Докато трае хвалението, хвалете Господа или се покланяйте, или пребъдвайте в молитва. Моето сърце го
гори с надежда. Твоя лига зърна ти ме приближи до теб със истина да се покланям. Да с теб за винаги и ме приближи до теб със истина да се покланям в твоето присъствие да бъд. Сега, преди да продължиме, нашата скъпа сестра Йорданка, която е свършила много работа по писмения ни сайт WordPress. Там знаете, че има доста писмени материали. Тя много систематично се труди момичето, без никой да й казва, в продължение на вече няколко години се труди, разполага и аудио материали там просто. Така че съм много благодарен на Бога за тази сестра. Майка и днес е починала, някои са го видели това в интернет. Искам да направим една кратка молитва за сестрата. Да направим една кратка молитва за нея, защото наистина това не е малък удар за нея. Майка и не е възрастна жена, на 52 години е починала. И сега, Боже, ние се молим за нашата сестра Йорданка. Според Псалм 20 да си спомниш всичките нейни приноси на Твоето дело. Господа те послуша в скърбен ден, казва да. Този Псалм 20 казва така. Нека да обърнем на Псалм 20. И докато аз го чета този Псалм тук, докато чета тези стихове, искам да ви кажа, че Господ ми показва, че не е само за нея. Така че слушайте го. Господа те послуша в скърбен ден, името на Бога Яковов да те постави на високо или в безопасност, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион, да си спомни всички твои приноси и да приеме всеизгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. До тук, той е прекрасен сам, до тук ще го прочета. Господи, аз се моля това да стане в живота на сестра Йорданка, в името на Твоя син Исус. И не само в нейния живот, но всеки един, който го приеме с вяра и благодарност към Тебе. Благодарим Ти, отдаваме славата и хвалата. Амин. Капара фурба бара шембе. Да, молете се. Една дума амин поне да кажем за сестрата, да я подкрепим. Отче, обичаме те, хвалим те, покланяме се, величаем името ти днес. Величаем те, величаем те, величаем те за винаги. Исусе, обичаме те, хвалим те, покланяме се, величаем името ти днес.
Величаем Те, величаем Те, величаем Те, взяви нас. Святи Душе, обичаме Те, хвалим Те, покланяме Се, величаем името Ти днес. Величаем Те, величаем Те, величаем Те, взяви наги. Величаем Те, величаем Те, величаем Те, взяви наги. Величаем Те, величаем Те, взяви наги. Да, слава на Тебе, Господи! Нека да Ви прочете едно свидетелство, което го получих днес. Разбира се, има и други, свидетелства. Трябва да видим, че нашия Господ е навсякъде. Ето вижте сега това последното, което получих. Преди около месец домът ни е нападнат от много странна болест, която е като вирусно заболяване, като много специфичен вирус, който има афинитет към ларинкса на човека и загнезден там води до кашлица, до пристъпи от кашлица, до много специфично боцкане в ларинкса, което предизвиква и чувство на задушаване. Клиничната картина е твърде особена. Няма температура, човек уж е здрав, а не. Процесът е бавен и подмолен, не се влияе от нищо и напредва. И така ден, два, седмица, чак месец, нито болен, нито здрав, но сънят нарушен. Дори на съседите от шумните ни кашлици, даже и съседите не могат да спят, значи. И се наблюдавах какво ми направи впечатление. След молитви кашлицата изчезваше, но на следващия ден пак се появяваше. И Сатана нашепваше: пи антибиотик вече, виж колко дълго време не се оправяш, може би имаш и пневмония вече, имаш хрипове, не си добре. Аз си спомням, не може всичко това да е по-силно. Аз си казвам, не може всичко това да е по-силно от моя Бог, не може антибиотика да е алтернативата за оздравяването ми. И така аз, решена да воювам до победа чрез вярата ми, започнах молитви, към които помолих да се присъединят братя, отворих и видеото с молитвата на брат Пламен Петров, молитвена война. Има една такава молитва, се нарича молитвена война, там в списъка с молитви за освобождение в YouTube. И започнах да се моля, като повтарях след него всяка една дума. В този момент така ми се приспа, че трудно отварях очите си, но духът ми беше повече от бодър и готов да поддържа молитвата, и така в продължение на повече от час бях в духовно воюване. След всичко това кашлицата изчезна.
тежестта в гърдите ми изчезна, дишането ми стана напълно свободно. Изчезнаха хриповете. Абсолютна свобода. По-медицински не можем да си обясним как стана така, къде отиде тази секреция, как всичко изчезна, как си отиде този ларинго-трахео-бронхит, какво чудо направи Бог за един миг. Слава на Бога! Да, това е едното от няколкото свидетелства, но слава на Бога за това. Не бих искал да отнемам повече време да четеме свидетелства, обаче вижте как чрез тия видеомолитви, използвани с вяра, Господ може да използва всичко като точка на контакт, за да може да ни докосва и да ни изцелява и благославя. Благодаря на Бога за това прекрасно свидетелство. В името на Неговия Син Исус Христос. Аминь.